Скъпи нашите приятели, тако са на днеска хора, че танцуваме с Ники танц. И 5 часа спряхме тази кружка. И да, хора, малко ни тук се легави, може би. И аз го премирам. И почваме, айде. Чуй кружката да оправим малко. Ники, не се легавиш, добре. Направо така става романтичен. Чакай да правя кръчката. Тук трябва да се... Едно, 5, 3. Не гледай по камерата. Как ти казах, долу паднеш. Хора, аз мислям става това. Супер. И въртиш. И кое се. И кое. Да, сега кой падне? Аз. Ние ще да че можем да държи. Това е супер, супер, супер яко. Почваме! Пихме грозко! Как? Нали? Ти падаш така, нали после? Я да те държи краката в ти! Чакай пак от друго! Да, едно. Да, бро! What the fuck? Да, едно, 2, 3, 4. Какво бе? И това как ти почва? Падай надолу, падай надолу, добра! Хора, Ники малко се лега тук. Коя са? И опраза. Коя са? Хора, дако. И така. Сега кой пада аз. Приехме го смислим, сега ще падем. Аз трябва да се пускам всичката, знаете. Защото Ники може би да може. Не се върти. Тека! Пак се въртил Ники, хора! Айде, Ники! Не се въртиш! Не! Аз! Кружката ни е много грозна, това да знаете, хора. Аз ли? Сладка си. И това се да забравя, че ме въртиш. Ти не ме върти, чуваш ли ме? Ай, стоп. Нека няма да ме върти, добре? Не, сега това последното. Не, пак аз правя. Не, Ники, пак аз. Нека, ама не съм гъви. Тук правим тази видео. Аз падна пак. Ника, не можеш аз те. Хора, чуйте ми новата песен! Това части. Добре, сега хора, наистина, Ники, ставаме сигурни. Ако хората не обичат и не трябва да се лигаваме. Едно, 2. Ама Ники, ама вече не са. Това се от хора мастрава. Айде, после ще си дам Ники. Ти се върти. Ти помогни за травата си. Да, чакай. Само сега да гледай. Ники, само аз ви закам. Не, това ми чуде, кога да го влипна в члена, Ники. Чакай, да сега влипнем си. Ники, не върташ без. Нема! Ама знаеш как трябва? Ето така трябва, тук ме медреш. Не, добре, така пък. Ето тук ме дръжиш, добре? Сега пак хора, Ники не знае танца. Аз казах, че знае, ама не ме знае. Чакай, имаме пак. Пред една крачка. Една крачка, не два крачки. Пак аз трябва да това. И това. Мамо, чак правим танц. Правим видео. Ники, ще обадни. Не говори. После да ще да обясни. Ники, моля, ако ме обичаш, ако обичаш феномените. Обичам. Еми, хайде. Наистина си го... Аз пустим се. Аз се пустим! Ники, аз сега че така. Аз се пустим. Щака е лето пътя. Така
Шака. Ти на мен въртиш както казахме. И въртим се много хубаво. И пак се въртим и... Бихме да! Така да не правим още. Оре, трябва да се шатам. Ник е приел най-грозните грешки от този свят. Ще е приел мира на собината. Грешки. И Ник може да те взима на ръцете. Ник да покажем. Кажи се. Не може, както гледате хора, ужасме. Кажи се истината. Ник е много силен. И това, че гледате. Не, така не кинали те за бе. Аз това беше. Можем като те вия. Я падай. Не може. Ако принципът така трябва да ми взима. Гледай. Падай. Ето го. И хора, вижте как още може да държа. Да падай. Селанка, бро. Сега ти аз селанка. Ето. И зелойте. Аз сега правя това.